Здравейте отново почитатели на футбола от гнездо на Орли в Разград, където започна буквално преди броени секунди второто по време на първия кръг двобой между Лудогорец Разград и Ботев Пловдив, елитна юношеска група до 19 години. 0-0 са първите 45 минути след няколко интересни положения и пред двете врати. Съдия на тази среща е Радостин Шиков, с помощници Красимир Атанасов и Живко Петров. Делегат на Българския футболен съюз е Румен Георгиев, който следи за спазване на организацията. Сега опасна атака за домакините, които са изцяло в зелен спортен екип. Ето и съставите на двата отбора. Започваме с гостите от Ботев Пловдив. На вратата с номер 99 Милко Баданов. Полеви играчи 18 Атанас Чернев. Капитана Мартин Русев с номер 6-3. Мартин Христов 7 Петър Итов, който вече има жълт картон. С номер 5 Николай Василев 8 Пламен Цончев и 13 Венци Богданов. С номер 17 Бисер Бонев, 9 Георги Трифонов, 10 Иво Казаков. А на разположение на старши треньора на Ботев Петър Пенчев има само трима полеви играчи. Това са номер 2 Масар Кемил, 14 Благовест Величков, 19 Юсин Касов и вратаря Кара Стойков с номер 23. Домакините от Лудогорец и цяло в зелен спортен екип. На вратата с номер 12 Дамян Христов. Пред него полеви играчи 6 Георги Маджаров, 3 Алекс Луканов, 7 Валентин Цветанов, 5 Анастас Пемперски, 11 Данил Кънчев. Номер 17 Георги Николов, 15 Димитър Василев, 10 капитана Хидаят Хюсеин, с номер 22 Петър Георгиев, 14 Стилиан Спасов. Резервни играчи до наставника Димчо Ненов са вратаря Мартин Петков с номер 1, 19 Мартин Кирчев. Проследяваме тази атака на домакините, нищо не се получи. 20 Росен Иванов, 13 Озан Ремзи, 18 Димитър Господинов, 21 Георги Нетков и 9 Енис Саид. Главният треньор на Лудогорец, разбрахте, Димчо Ненов, треньор Стефан Славов, кондиционният треньор Росен Иванов, треньор на вратарите Здравко Чавдаров. Сега опасна атака и за отбора на Ботев. Намеси се обаче вратаря Христов. Няма смени и двата отбора, разбирам, от делегата на Българския футболен съюз. Надяваме се, че след нулевото равенство, първото 45 минути, през второто по време, двата отбора наистина ще дигнат малко обороти, ще видим повече интересни моменти, а дай Боже и попадения. Около стотина тук са зрителите в спортен комплекс 2 на гнездо на Орли в Разград. Надявам се и вие пред телевизионните екрани на B1B Sport TV да сте останали доволни от първата част и да си пожелаем по-интересна, разбира се, втора такава. Не точно изпълнение сега при тази атака и от вратата ще изпълни Дамян Христов. Имаше една контузия на играч с номер 3 в жълто и черно Мартин Христов, но след наместа на медицинския щаб той успява да се върне в игра. И без това малко са смените, само 3 за Пловдивския щаб, така че прецениха, макар и да рисковано да изиграха около 10 минути с човек по-малко на терена. Сега Николов, ето виждам, че забързаха се малко и двата отбора. Петър Георгиев, играча определено, който най-много играе с топката. Надясно към Маджаров. Отново връща към Георгиев. Капитана Хюсеин там се бори с играч в жълто и черно. Това е номер 5. Николай Василев. Удар сега на Петър Георгиев, блокиран от капитана Русев. Ще разчитат явно на контри жълто-черните. Двама на двама са тук, но по-бърз бе играча в зелено и чиства топката, което е стигната от Цветанов. Също много активен през първите 45 минути. Сирийски сигнал на главния рефер Достин Шиков от Варна. Атака за Лудогорец. Подхващат централните бранители. Отново Георгиев. Наистина, почти навсякъде изтеряна. Играч с номер 22 в зелено.
преса от страна на Ботев и принудени се навърят към вратаря Христов, който силно напред половината на Ботев. Първа топка печели високия Христов. Цончев сега към, ето това е човека с номер 9 в жълто и черно, което определено е най-голямата опасност за домакините. Имаше и първия възможност още в 6-та минута след неразчетено излизане. Удар сега от без проблеми за вратаря Христов. Чувате вече и по-активни са част от феновите на домакините с тромби и с всички позволени средства. Подкрепят своите любимци. Но не успя обаче. Тук се опита да излъжи двама играчи от жълто черно. Топката му бе отнета. Все пак настойчивостта си каза думата и Даниел Кънчев пробяга целият терен, но успя да си върне владението на топката. Отново Христов. Доста често се налага да връщат към вратаря си. Играчите в зелено. Петър Георгиев сега тръгва по левия фланг. Срещу него Василев. Двойно подаване опита Георгиев. Не се получи. Високият Чернев там успя да изчисти напред към Бисер Бонев. Рикошет. Силно напред към Георги Трифонов. Топката обаче първи стига вратаря Демян Христов, който можеше и да се изтегне малко и да я улови, но предпочете да играе с крак. Грешка сега. Бисер Бонев овладява, задържан за фанелката. Може би ще чуем или сигнал за нарушение. След това рикошет. Определено бе задържан Бисер Бонев. Цветанов към Петър Георгиев. Зачистиха грешките тук и в двата състава. Много бързо губят владението на топката. Но играч с номер 22, Петър Георгиев към Николов. Също него високия Чернев ще успели да го преодолее. Шпагат. И се справят защитниците в жълто и черно. Първа топка отново владяна от домакините. Маджаров. Тук е върната назад към Пемперски. Тоест Алекс Луканов в момента владее. И чаква свой съборник. Технично сега пропусна топката. Играч на Лудогорец. Възможност отдясно. Отново Маджаров. Ще центрира. Но право в обсега на вратаря Баданов, който лови без проблеми и веднага с едно докосване силно напред към Георги Трифонов. И сега другия вратар пък. Демян Христов лови. Явно може би това е тактиката на Петър Пенчев. След овладяване на топката с бързо изритане на силно напред топка да се търси Георги Трифонов, който определено създава смут след отбраната на Лудогорец. Не много често, но в случаите нарушение сега. Нарушението е на Мартин Христов, който виждам, че играе с тампон в носа. Явно там е била травмата в края на първото полувреме. Пряк свободен удар в полза на домакините. Добра възможност. Петър Георгиев, естествено, играча, който най-много играе с топката и заедно до него е и Димитър Василев. Да видим кой от двамата ще изпълни сега. Стена от трима души. Нарежда вратаря Милко Баданов. Предполагам, че ще имат центриране, макар че така, един добър изпълнител на статични положения може и да се възползва и да стреля. Или какво ще реши сега Петър Георгиев? Според мен той ще изпълни. Не, центрирането бе от Василев. Излиза там вратаря Баданов и лови. Баданов вкарва топката в игра и атака за Ботев. Започва е Николай Василев към капитана Русев, който отлични изяви имаше и истински лидер на своя отбор. Много здраво влизаше във всички единоборства. Мога да кажа, че почти всички ги спечели.
Но явно, че наистина липсата на достойни смени кара Петър Пенчев да държи в игра контузения Мартин Христов. Сончев сега към Бонев. Нарушение срещу Бисер Бонев. Сончев ще изпълни в централната част на терена. Назад към Мартин Христов. Василев. Мини бързат играчите на Ботев определено. Не знам дали в тактическия план на треньора Петър Пенчев може би и Ремито да влиза като вариант. Но докато съм сигурен за домакините, единствената алтернатива е победата. Пемперски сега. Петър Георгиев технично към Цветанов. Малко по-силно се оказа подаването. Тъч за канарчета изпълнява Итов. Обръща на атаката в ляво. Христов. Хубав пас на Трифонов с едно докосване. Добре разиграват до тук до момента гостите. Казаков. Хубаво двойно подаване. Казаков опасно навлиза в наказателното поле. Какво ще направи играча с номер 10 и открива резултата 0-1. Ботев излиза напред след това попадение на Иво Казаков. Отлично двойно подаване. Между него и играча с номер 13. Това е Венцеслав Богданов. Бурна радост за домакините. Така вече в близо 10 минути от началото на второто полувреме Ботев прави много сериозна крачка към успеха в този двобой. Да видим каква ще бъде реакцията сега на домакините от Лудогорец. Със сигурност ще реагират. Виждам, че Димчо Ненов ги подкрепя. За сега не виждам. Виждам двама или трима играчи вече загряват в зелено. Край аут линията. Ето го от центъра трябва да започнат сега домакините от Лудогорец след тази добра комбинация на жълто-черните по левия фланг. Завършена отлично от играча с номер 10 Иво Казаков, който пък дава сериозна заявка и за играч на матча в случая. Надявам се, че ще видим още попадения в този двобой и интересни моменти. Много Бонев. Нарушение срещу него. Импулс за канарчета след това попадение. Маджаров добре пресече тази топка. Богданов. Асистиращия за победението към Бонев, който е много активен в началото на второто полувреме. Успяват обаче да му отнемат играчите в зелено. Тук двоен рикошет. Топката игра някой от играчи от футболисти с ръка. Явно е бил в жълто и черно, тъй като нарушението е ползвано от Лудогорец. Луканов сега последен в отбраната на домакините. Обръща наляво. Сега отлична възможност за Лудогорец и какъв пропуск. Отлично бе изведен на чиста позиция. Проспа това центриране Спасов, ако не се лъжа. Точно така Стилян Спасов бе човека изведен в отлична позиция. Не беше добро позиционирането на вратаря Милко Баданов, когато всички очакваха да бъде изравнен резултата. Топката профуча край десния страничен стълб, така че Лудогорец пропуска отлична възможност да върне интригата още в минути след получаването на гол. Наистина могат да съжаляват за тези пропуски. Мато!
Цончев успява да се прибере тук за тази спорна топка. Петър Георгиев отнема след рикошет. Николов сега по дясното крило ще центрира. Пропуска Хюсейн и отново се справиха бранителите в жълто и черно. Трифонов обаче тръгва напред. Сам подкрепа единствено от голмайстора Казаков. Сменя фронта. Ще стреля най-вероятно. Дистанция може би не. Реши надясно да подава към Митов. Вече трима са в жълто и черно в полето. Итов центриране блокиран от Цветанов. Наистина здрава битка. Воре двете седмици в персонален сблъсък там. Нарушение сега за гостите. Атака за Лудогорец. Получава капитана Хюсейн. Спорна топка. Изпреваряне Богданов към Петър Георгиев. Има достатъчно време на разположение. Виждам, че и първата смяна вече ще бъде факт. Росен Иванов с номер 20 е готов да влезе в игра. Да видим кой ще напусне. Доста неточно изпълнение сега във вратаря Баданов. Нямаше обаче кой да се възползва от този подарък. Фронта на атаката започва от ляво сега. Спасов към Петър Георгиев. Добра техника от него страна. Очаква и подкрепа от съборници. Добре преминава, макар че бе избутнан тук. Навлезе в полето. Центриране опасно. Николов успя. Вратарят е паднал. Държи се за главата. Дали пък нямаше нарушение срещу него. Не е прекратена играта. Удар сега. Рикошети. Лови топката вратаря Баданов и явно ще се наложи влизането и на медицинско лице, тъй като при сблъсъка е пострадал. Сега мисля, че ще бъде избършена и смяната за Лудогорец. Росен Иванов. Да видим на кого на мястото ще влезе. Да, напуска номер 11. Даниел Виктор Радославов Кънчев. Така че Росен Иванов с номер 20. Ще наблюдаваме до края на двобоя за домакините. Глътка въздух и за двата отбора, докато се оказва медицинска помощ на вратаря на Ботев Милко Баданов, който не видях да има някакво тежко единоборство, но няма как да видим от тук дали не е получил някакъв удар. При сблъсъка преди малко, най-вероятно с Георги Николов, който бе близко до него, още една добра възможност за домакините пропуснаха. Така че добра възможност за глътка вода. Виждам, че сега ще бъде извършена първа смяна и в състава на Ботев Пловдив. Играч с номер 14, Благовест Величков, който трябваше да влезе в края на първото полувреме. Сега ще замени. Играч с номер 5, ако не се лъжа. Николай Василев. Точно така. Първа смяна и за Ботев с номер 14 в игра Благовест Величков на място на номер 5 Николай Василев. По една смяна и двата отбора. Петър Пенчев има още две опции. Докато Дим Чуненов има доста повече варианти пред себе си. На крака е вече вратаря на Ботев и играта е подновена. Първа топка печелят домакините. Влезли е преди малко Росен Иванов със свежи сили. Няма. Ще се включи по-офанзивно в атакуващият състав на Лудогорец. Бисер Бонев обаче сега отнеме топката за Ботев. Тръгва сам между трима. Надясно Георги Трифонов се е включил. В полето е само Казаков. Високо центриране. Обърна топката към Богданов, който влиза. Чисто обаче Маджаров срещу него му отне топката. Възможно за Лудогорец. Сега опитва се силно докосване. Петър Георгиев тръгва сам напред. Преследван от Итов. И успя да се справи играча с номер 7. Богданов отново. Не успява отново срещу Маджаров. Тъж полза на Лудогорец. Много време. Още около 30 минути до края на този двобой. Лудогорец Ботев 0-1 след попадането на Иво Казаков в 53-та
четвъртата минута. Нарушение в атака извършил голмайстор Иво Казаков и Демян Христов сега ще вкара топката в игра. Христов печели въздушния двубой, но е нарушил правилата срещу Георги Николов. Много пряк свободен удар Петър Георгиев. Тя ще изчака своите съборници да вземат по-добри позиции към Пемперски наляво. Цветанов към току-що влезе Росен Иванов срещу него Итов. Хюсин сега в възможност без гръб към вратата реши да върне топката отново. Какво ще направи Цветанов, но Бонев успя да му отнеме там. Добре застана с тяло. Добра техника. Добри впечатления изобщо за играча с номер 17. Жълто и черно Бисер Бонев е един от най-активните. Центриране на Цветанов. Няма никой от неговите съборници там. Със сигурност по-доволни са играчите в жълто и черно и едва ли ще бързат до края на двубоя. За разлика от техните съперници, този резултат със сигурност напълно ги удовлетворява. Твърде рано е, за да почнат да бавят времето, но както казваме, и това го има в играта. До момента поне ето виждате, че атакуват и то с голяма стръв след попадението. Гол майстора Казаков сега. Вдига ръка, че има нарушение, но асистента много близо бе там Живко Петров. Няма реакция от негова страна. Росен Иванов сега обръща на ляво към Георги Николов. Доста го затрудни и го върна назад. Георгиев. Към Василев. Цветанов по лявото крило. Връща отново към Василев. Изчаква да центриране отново към високия Николов, но много трудно. Двама високи играчи, Чернев и Христов, почти не пропускат да спечелят битка на втория етаж. Не бърза сега вратаря Баданов да изпълни. Разбираемо. Да видим дали Димчо Немов няма да предприеме и някой друга смяна. В случая да увеличи офанзивната мощ на своя отбор. Силно напред половината на домакините. Нарушение тук в въздуха на Георги Трифонов. Петър Георгиев сега. От него зависи как ще канализира действията на своите съборници. Георги Николов. Изпреварен там от Христов. Странично хвърляне. Отново Георгиев. Принуден е сега да обърне далеч наляво, където Цветанов е свободен. Добра игра на Итов. Опитват се да затварят всички постъпи към вратата си гостите. Сега успяват центриране отново към Хюсеин. Изпреварен бе капитана на Лудогорец. Казаков сам между двама ще успее ли? Успя да се справи с Маджаров. Тръгва напред към Бонев. Бисер Бонев се бори добре сам срещу трима. Може би ще стреля. Не, много му избяга. Тук ъгъла. Пас към Казаков. И той се засуети. И ще последва центриране сега на резервата. Величков много слабо. Право в ръцете на вратаря. Дамян Христов. Имат на разположение още около 25 минути домакините, ако искат да направят и обрат в тази среща. Въпросът е, че трябва по-масирано и повече агресия да вложат в атакуваща фаза, тъй като до момента се справят защитниците на Ботев. Дори успяват и да дадат началото на някои от контрите на жълто-черните. Маджаров сега.
към Петър Георгиев. Няма умора този играч. Отново номер 22. Обръща наляво. С каква лекота, много добра техника и поглед на играта има Росен Иванов. Наляво към Цветанов, изпреварен обаче с шпагат на Благовест Величков. Само тъч в полза на Лудогорец. Много високия Чернев изпревари там. Играч на Лудогорец. И втори жълт картон виждаме сега. Ако не се лъжа, навлезли преди малко Росен Иванов за това нарушение. Така че по един жълт картон и за двата отбора. Показан от главния съдия Радостин Шиков. През първото по време го получи Петър Итов за гостите, а сега и резервата Росен Иванов за Лудогорец. Луканов се бори там в центъра, единоборство. Петър Георгиев успя да се измъкне. Сега и какво ще реши? Надясно към Николов. Центриране към точката на дуспата. Отново изчистват бранителите в жълто и черно. Василев, ново центриране към дуспата. Отново Петър Георгиев. Пропусна към капитана Хюсинта, обаче тук вече е изпреварен. И възможност за Ботев. Триото, Бонев, Казаков и Трифонов са тези, които ще затрудняват явно. Сега и Цончев се включва към тях. Хубав пробив самостоятелен на Цончев. От пенолтирията стреля и последния момент с върха на пръстите си Дамя Христов успя да избие топката. Иначе ставаше много, много по-тежко за Лудогорец. Отличен пробив. Трябва да похвалим Пламен Цончев, който изминал над 50 метра самостоятелен рейд и стреля от границата на наказателното поле, но вратаря на домакините успя да избие в ъглов удар. Отляво не бърза, дори никак Бисър Бонев. Печели ценни секунди. Центрира сега в наказателното поле, да видим. Не по най-добрия начин, с пета обаче технично опита Георги Трифонов. И естествено ще изчака топката да напусне очертанията на терена. Втори корнер поред за Ботев. Всъщност не. Всъщност не. Държи се главата. Да, ето вдига ръката. Е нарушил правилата Георги Трифонов по някакъв начин, тъй като топката е отсъдена за Лудогорец. Преди това обаче втора смяна за домакините. Мартин Кирчев с номер 19. Ще видим в игра. Спасов напусна, точно така, Стилиан Спасов. Така че втора смяна за Димчо Ненов. Мартин Кирчев, който с номер 19 трябва да увеличи нападателната мощ на домакините. Цончев спечели с босъка, но следва и сигнал, така че ще има изпълнение за Ботев. Със сигурност интересни последни 20 минути не очакват. Лудогорец ще направи всичко възможно да стигне поне до равенството, ако не и до пълния обрат. Сега влезли преди малко, ще успее ли? Да, много грубо нарушение на капитана Русев. Със сигурност ще видим жълт картон тук. Не знам дали беше последен в отбраната. Жълт картон за капитана на Мартин Русев на Ботев, но току-що влезе Мартин Кирчев и излизаше така в доста опасна позиция. И бе принуден да го фаулира. Петър Георгиев естествено е зад нея. Стена от трима, ако не е четирима души. Тук вече има възможност за пряк обстрел. Въпреки че е доста по диагонала. Добра възможност за домакините. Трима души в крайна сметка остават на стената. И още петима в зелено чакат около точката за дуспата. Един добър изпълнител със сигурност от тук може да
изпробва силата на своя удар. Отново делегата на Българския футболен съюз Румен Георгиев е до наставника на домакините, който е видимо вече поизнервен. Да видим сега Петър Георгиев какво ще направи. Центриране меко към точката на дуспата. Отново бранител в жълто и черно. Шутна сега от дистанция на Цветанов право в тялото на Бисер Бонев. Целият отбор на Ботев се е прибрал в собствената си половина и отново Бонев успя да овладее топката. Сега да видим 3 на 3 опасна контра за гостите. Бонев надясно към Трифонов избърка, може би в ляво. Казаков бе по-добрата опция. Величков центриране между двама играчи на Лудогорец. Топката се пак достига до вратаря Дамян Христов. Георгиев отново подхваща. Напред към Георги Николов. Силно обаче е тази топка за него. Успя да я стигне, но е изчистена от Мартин Христов. Странично хвърляне за домакините. Петър Георгиев. Завъртя се добре, центрира към Хюсеин. Не може да стигне топката до него. Доста повече играчи от жълто и черно са в наказателното поле. Виждате къде се е върнал вече и Георги Трифонов. Само Казаков е в предни позиции. Ако трудно да се пребори сам срещу трима играчи в зелено. Маджаров. Маджаров. Село докосване. Добре разигра като с Георги Николов. Центриране на Кирчев, рикошет и тук Росен Иванов е изпреварен от Чернев. Виждам, че отново играч на гостите на земята. Много ще се наложи медицинското лице да влиза на терена. Главният съдия го приканва сега да напусне очертанията на терена. Нормално е да започнат с част от номерата играчите на Ботев за печелене на време. Виждам, че втора смяна се подготвя в състава на Ботев с номер 19 Юсиин Касов. Това е... На земята е другата резерва Величков. Десет души отново са на терена, играчите на Ботев. Нарушение сега срещу Трифонов. Малко повече от 15 минути до края на този интересен двубой. Дербито на първия кръг на елитна юношеска група по футбол до 19 години. Между Лудогорец и Ботев за сега на резултат 0 на 1 след попадението на Казаков в 54-та минута. Среща, която наблюдавате пряко единствено в ефира на B1B Sport TV. Цончев сега от Ботев. Опита се да хитрува тук Богданов. Няма как да точно пред погледа на съдията. Виждам, че и контузеният играч на Ботев вече е на терена, така че за сега се отлага смяната на Юсиин Касов. Той е готов да влезе, разбира се. Въпросът е на кое е място. Тъч отново за Лудогорец. Маджаров ще изпълнява се по-напред към капитана Хюсеин. Отново Маджаров. Топката обаче е напуснала очертанията на терена. Преди Кирчев да играе с нея. Странично хвърляне за жълто-черните. Не бърза Богданов сега. И Маджаров силно напред, където обаче няма негов съотборник. Николов тръгва напред. Капитана Русев също чисти дълбоко в половината на Лудогорец. Все пак виждам, че втората смяна за жълточерните ще бъде извършена сега. Номер 19. Юсиин Касов ще влезе в игра. Да видим на кого на мястото. Пас към Кирчев. Той сам между трима. Няма как да спечели там въздушния двубой. Нарушение срещу Димитър Василев от страна на Бонев и жълт картон, трети жълт картон. Той е за Бисер Бонев, за това нарушение сега. Три жълти картона за Ботев и един за Лудогорец. Да видим сега ли ще бъде извършена смяната или точно така. Голмайстора Казаков ще напусне и не бърза, разбира се, да
излезе от очертанията на терена. На негово място Юсиин Касов. Още една смяна има право да извърши. Той няма и други полеви играчи. Петър Пенчев, Масар Кямил е на, както и вратаря Християн Карастойков. Дали ще реагира и Димчо Ненов в последните десетина минути на двобоя. За сега се справят жълточерните. Технично успя да запази тук Чернев. Още някоя друга ценна секунда за Ботев. Не бърза и вратаря Милко Баданов. Който силно напред. Богданов печели топката. Е точно. Луканов напред. Росен Иванов се пребори. Петър Георгиев там успя да овладее все пак. Очаквам малко по-масирано да тръгнат зелените напред в атака. Доста от тях са в реагарда. Виждам четирима играчи на централната линия. Трудно е на офанзивните футболисти в момента срещу толкова сгъстената обрана. Целият отбор на Ботев се е прибрал с изключение само на един играч. Сега Росен Иванов нещо средно между подаване и центриране. В крайна сметка нищо лови вратаря на Ботев. Който колкото може по-далеч в половината на съперника. Битка там между Пемперски и влезли преди малко Касов. Наистина, последни минути, в които надявам се, че Лудогорец ще даде всичко от себе си, да видим поне още няколко интересни ситуации и положения при вратата на Ботев, а канарчета пък от своя страна ще разчитат на контри. Сега пряк свободен удар, което дава възможност на повече играчи в зелено да се настанят. Виждам, че трета смяна подготвя Димчо Ненов. Ени Саид ще влезе след малко в игра. Центриране в полето на Ботев. Да видим кой ще спечели въздушния сблъсък. Отново високия Христов там. Луканов ще успее ли да центрира? Алекс Луканов. Рикошет и ъглов удар. Тоест смяната, може би ще... Не може би, а е двойна. Тъй като и Димитър Господинов и Ени Саид ще се появят в игра. В този момент капитана Хюсиин е единия, който напуска. Втората смена може би след малко ще бъде извършена. Не, Маджаров. Маджаров е този, който напуска полето. На негово място Ени Саид. Бързат веднага към наказателното поле. Центриране сега отдясно. Куп от играчи там скачат. Бонев изчиства напред. Няма обаче негов съотборник и топката най-вероятно отново ще бъде върната в половината на Ботев. И отново Бисер Бонев успява първи да стигне до топката и изчиства в тъч. Веднага е изпълнен той. Росен Иванов, центриране. Възможност сега шут и резултата е изравнен. Един на един. Бурна радост тук на стадиона Гнездо на Орли. Алекс Луканов е в прегръдките на своите съотборници и изравнява тази среща. Последните минути отново всичко започва от начало. Така че натискът на домакините даде резултат. Виждам, че от Ботев обаче успорват, имат претенции към главния съдия. Сочат нещо към скамейката и към страничния съдия. Не знам какъв е протест на жълто-черните. Все още не отива да изпълнява център. Димчо Ненов също вдига ръце. След края на двобоя ще попитам какви са претенциите на Ботев. Ще видим и наставника Петър Пенчев. Може би за изпълнението на странището хвърляне, от което се стигна до положението, че не е изпълнено от мястото, а малко по-напред като че ли. Това показва и Петър Пенчев. Ще имате възможност да чуете и двамата треньори. Целият щаб на
Ботев е на централната линия и спори. Сега там е и делегата Румен Георгиев. Нерви последните 10 минути със сигурност ще бъдат напрегнати. Лудогорец Ботев един на един. Очертават се много драматични последни 10 минути на това дерби на първия кръг на елитната юношеска група до 19 години, което наблюдавате пряко в ефира на Биомед Спортиви. Отново атака на Лудогорец. Кирчев сега отясно центрира. Топката е избита тук от бранителите на Ботев. Финален штурм на домакините. Петър Георгиев отново. Дали ще стреля или ще подава. Възможно за удобния му ляв крак шутира, но с глава капитана Русев успява да изчисти топката в нов ъглов удари. Целият отбор в зелено. Отново ето завърза се този двобой в самия му край. Надявам се всичко да бъде в духа на фейрплея. Ще чуем и претенциите на жълто-черните, разбира се. Нека да видим обаче какво ще стане в тези редовни 90 минути. Сега подаване към Росен Иванов. Разиграва, той центрира в тялото на играч на Ботев. И то е някой да е неуморимия Бисер Бонев. Рикошет обаче. Топката е отново в домакините. Пемперски наляво към влезлия преди малко Господинов. Центриране, грешка на вратаря Баданов, който е изпусна, но играчите в зелено не очакваха такъв подарък. Голяма грешка на вратаря Баданов. Сега нарушение. Топката е пратена в мрежата от Петър Георгиев. Бе излязъл вратаря. Наистина големи емоции тук на стадиона Гнездо на Орли. Виждам, че са бесни от щаба на Лудогорец. Главният селекционер на академията Валентин Станчев бърно тук изрази своето негодование от това съдийско отсъждане. Явно и двете страни ще имат претенции към съдийската тройка. Видим обаче какво ще направят спортно-техническия аспект в поставащите 7-8 минути. Атака на Ботев. Трифонов сега. Добре лавира. Шут, рикошети право в ръцете на Дамян Христов. Видяхме, че се като бавиха играта през последните 15-20 минути. Ботев показва, че отново може да атакува. Росен Иванов към сложилия капитан Сатанента Георги Николов. Грешки обаче и на двата отбора. Бонев и той греши. Кирчев. Отново Петър Георгиев. Загуби за миг владението на топката. Владее сега ще центрира. Прави го. Трима играчи падат. Двама от тях в зелено. Искат нарушение. Няма такава и няма кой да даде. Главният съдия Шиков показва, че играта трябва да продължи. Двама играчи от зелено се струполиха на земята след един уборство с домакините. Баданов сега вече наистина по-бързичко ще вкара топката в игра. Малко повече от 5 минути до края на редовното време, които се очертава да бъдат изключително интересни. Лудогорец Ботев един на един. Наистина показва, че и двата отбора. Сега лежи играч жълто-черно. Симулация според главния съдия. Не отсъди нарушение. Виждате какви неприятни сцени. Още по един жълт картон на играчи на двата отбора дава главния съдия. Вече трудно да следим. Чернев е този, който получава за Ботев. А за Лудогорец като че ли е Цветанов. Казвам като че ли, тъй като е твърде далеч от нас. Вече 6 жълти картона, общо 4 за Ботев и 2 за Лудогорец. Странично хвърляне е полза на домакините. Изпълнява сега Цветанов към влезлия преди малко с номер 18 Господинов. Центриране отново. Няма играчи там. Прехвърли всички футболисти, които бяха в наказателното поле. Бори се там до последно. Саид за топката успя обаче да с помощта на Петър Георгиев. Минава между двама. Отлично. Продължава Петър Георгиев. Саид ще центрира и той влиза в наказателното поле, но право в ръцете на вратаря Баданов. Още една добра възможност пропиляха домакините. Възможност за контрапък за Ботев. Ще успее ли да стигне до нея футболиста на жълто-черните? Успя. Касов. Богданов, виждам, че и Ботев неявно не се е примирил с този резултат и атакува. Позагуби се централния нападател Георги Цветанов. Трифонов сега е блокиран от двама играчи.
Отново Бонев. Сам срещу трима. Тръгва индивидуално. Между трима играчи. Шут на Бонев. Отличен пробив за Бисер Бонев. Много ударът му далеч, далеч от целта. Още няколко минути на разположение на двата отбора да стигнат до крайният успех. Най-вероятно, както вървят нещата, Лудогорец и Ботев ще си поделят по една точка тук на стадион Гнездо на Орлива в Разград. Николо спечели първа топка сега към Петър Георгиев. Саид задържа. Закъсня Росен Леонов и възможност за Ботев пък сега. Богданов и той губи владението на топката. Веднага надясно непокрит Петър Георгиев. Към Росен Иванов ще центрира. Няма никой там от своите съборници. Цветанов ще успее ли първи да стигне от топката? Да. Блокиран обаче. И тъче е в полза на Ботев след шпагата на Величков. Така че 4 смени извърши Димчо Ненов. Само 2. От общо 3 възможни пък за Петър Пенчев. Изключително по-интересно, надявам се, второ полувреме, от което оставате доволни. Сега игра с ръка. Стреля обаче след сигнала и най-вероятно ще получи жълт картон сега. Играч с номер 17 за това свое действие. С номер 17 поглеждам. Виждам, че от хората без картони до момента. Не видях. Постегна към джобчето си главния съдя. Спори с него Димитър Василев. Знаете докъде водят тези спорове. Сега медицинска помощ ще получи играча домакините Пемперски. Явно има кръв по лицето. Това бе категорично. Лудогорец с човек по-малко временно. Трифонов. Сам между трима. Успява да запази владението на топката. Към Бонев. Пресечено бе подаването. Възможно за Лудогорец. Един от последните шансове за домакините. Георги Николов сега. Наляво. Към Господинов. Отново ще последва центриране най-вероятно. Ето го и него. Разбъркване там. Петър Георгиев пада в наказателното поле. Няма серийски сигнал. Имаше един оборство с играч в жълто и черно. Държат се за главите в щаба на домакините, недоволни. А сега и главният съдия отива към пейката на Лудогорец и тук ще има картони. Червен картон. На кого е даден? Не виждам тук добре на някои от асистентите на Димчо Ненов. Или на кондиционния треньор Росен Леонов, или на Здравко Чавдаров. Наистина напрежение голямо тук за зрителите и за вас, уважаеми, които наблюдавате в ефира на Билан Би Спорт ТВ. Последна минута. Да видим колко продължение ще даде главният съдия. Нови картони виждам, че са в ръцете на... Записва си нещо в тефтерчето, вече на яс. Номер 3 от Лудогорец, явно Алекс Луканов. Вече изпуснахме сметките, около 9-10 картона са тук. Нова смяна и за Ботев. Последната възможна. Масар Камил е естествено за печеление на време. Центриране и прак свободен удар за Ботев. Камил влиза в игра, напуска далечния край на игрището, ако не се лъжа Величков. Това не е толкова важно. Центриране сега на Бисер Бонев. Ще прати топката. Около 6-ма играчи на Ботев. Не. Комбинация с Богданов. Не точно изпълнение. Възможно за Лудогорец. Петър Георгиев очаква своите съборници да тръгнат напред. Росен Иванов силно обръща фронта на атаката. Добре се намесва току-що влезли Камил. Неточно подаване сега. Възможност. Нарушение. И в този момент чуваме последния серийски сигнал. Нямаше продължение на този двобой. Така отборите на Лудогорец и Ботев приключват този двобой при равенство 1-1. Припомним в Цетнулево първо по време и много интересни положения. В началото на второто Иво Казаков 54-та излезе и изведе Ботев напред, а Алекс Луканов 80-та изравни резултата. Претенции от двата отбора, около 10 жълти картона. А сега ви оставям да наблюдавате най-интересни моменти до второто по време, докато до мен са и двамата старши треньори Петър Пенчев и Димчо Ненов, да чуем и тяхното мнение за този интересен двобой.
Да. До мен е наставникът на Лудогорец. Господин Ненов, едва ли сте доволни от резултата, от играта, доволни след, в което показаха вашите момчета, все пак първи кръг от новия шампионат? Ами аз първо искам да поздравя двата отбора за битката, за качеството на футбола, въпреки тежкото време. Много ми беше трудно на момчета така физически да издържат на жегата и на задуха. Но смятам, че като за юношски матч, за 19 годишни се получи така добър матч, здрав матч, който така ще ни даде шанс да се развиваме и това, такива матчове ще помогнат на момчета да се развиват и да вървим напред. Доволен съм от желанието, старанието, начина на игра, нали, това, което бяхме проучили отбора на Ботев Пловдив, един изключително грамотен отбор, школата на Ботев е така, с традиции, добри момчета, добри, така смятам, че се опитахме, справихме се до някъде. Малко, как да кажа, ми се искаше да бъде малко по-динамични, но в крайна сметка на такова ниво сме първи матч, както казахте, и приемаме резултата какъвто е и работим и продължаваме напред. Гола обърка ли ви нещо плановете в началото на второто полувреме? Не, всеки един отбор може да получи гол, да още повече, че както казах, отбора на Ботев е доста стойностен, има качествени футболисти, хора, които играят, нали, взимат ги в мъжкия отбор, даже имат и, нали, минути. Така че всеки гол така бърка на момент, смисъл такъв, настройката и поведението, но беше хубаво, че момчета се постараха, дигнаха се. Имахме шанс веднага да върнем гола. Но за жалост с пропуските, въпреки че, нали, можеш и да го загубим мача, можеш и да го спечелим. Това е, какво да ви кажа. Доволен съм от старанието и от начина на поведението най-вече. Какви цели си поставяте като Лудогорец и ви като амбициозен човек лично? Каква цел пред Лудогорец 19? Ами в Лудогорец винаги целите са, значи ние сме щастливи хора, защото работим в Лудогорец. Отлични условия имате. Да, не като условия. Просто целта винаги е победата. Така че всеки един матч за нас е това. Така че достойно трябва да защитаваме името на Лудогорец, да се представяме по най-добрия начин, който е възможен, нали, за моментното ни състояние. Не винаги ще се получава, но това, което искам да виждаме, е характера и непримиримостта така до край. Благодаря, господин Ненов. Желая успех на Лудогорец от тук нататък. Благодаря за вниманието и пожелавам успех на вашата телевизия. Благодарим също. Сега очаквам и от щаба на Ботев. Очаквах Петър Пенчев, но явно има промяна. Така да си представите. Здравейте, Елян Гаров съм казвам, помагам на Пепо Пенчев. Ами, видяхме, че от Лудогорец не са доволни и от играта, и от резултата. Вие доволни ли си от двете? Ами не, и ние също не сме доволни от играта и от резултата съответно. Каза, като за първи матч, може би е нормално така и двата отбора да бъдат малко по-припряни, малко повече напрежение имаше, отколкото трябва. Не е това нашата игра. Мисля, че повече трябва да съжаляваме за изпуснатите точки. Точката успех ли е за вас? Не, не. Влизаш ли в плановете? В плановете влиза всичко. В смисъл, ние дойдохме тук да победим задължително. Но дойдохте само 14 души. За първи път виждам Ботев да няма пълна скамейка. Има проблеми, явно. Ами, повечето са в мъжки отбор, така че имаме още 2-3 момчета, където са в мъжки отбор, но и с тези деца се оправяме, така че какви са целите пред Ботев? Ами, да развиваме талантите. Излизаме с всеки матч за победа, мисля, че имаме самочувствие, защото че сме един от най-качествени отбори в групата. Школата е с традиции? Разбира се, школата е на много добро ниво. С Лудогорец, така мисля, че сме на едно ниво, страхотни бази. Кой футболист имаме, от нас зависи да ги развиваме. Така че пак казвам, повече съжаляваме за изпуснатите точки, водихме в резултата. Така един гол тук малко
Имахте претенции? Да. Ами да, малко спорен. Не разбрахме за какво беше. Спорен тъч се получи, беше 10 метра по-назад. Човека, който ще изпълня... В смисъл, двама човека взеха да изпълняват тъч, заблудихме се, не можахме да реагираме. Но така се преценили съдите. Приемате го? Ами приемем го, друг избор нямаме. Така, благодаря на Илиян Гаров. Желая успех на Ботев и за бъдеще. Надявам се да предаваме и матч от базата в Коматево. Благодаря, дай Боже. Всичко добро. Благодарим. Това беше всичко от гнездо на Орлило. Догоре с Ботев един на един. Надявам се, че сте останали доволни от това, което видяхте. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Sport TV.